Здравейте хора! Здравейте хора! Днес ще играем една игра, която се казва Грани. И да започваме. Първо ще играя на нормал хора. На нормал ще играя. Защото на изи е твърде лесно. Затова реших да играя. Както виждате хора, сега започвам тази игра. То нормал, лоу. И хора, започваме играта сега. Пишете в коментарите дали искате втора част да имам на Грани 2. Нея пак ще играя на нормал. И мога хора да се изтегля най-много Грани 4. Затова ако искате, като минем тази игра първа, втора и трета част, ще минем и четвърта хора. Хора, чудя се как да изляза. Хора, това е знак от съдбата. С колата може да излезнем. Хора, ще помислим тук. Хора. И така, ще помислим тук. Склата е много дълги части, хора. Не знам ли ще намерим всичките. Но, да. Склата. Хора с колата. Склата, хора, ще излезнем. Хора с колата, за да може да е най-добре. С колата може да... Надявам се хора с колата да е много интересна част, защото нямам време да се ето. Убивам хора, надявам се повече да не ме убива. И така е, да. Хора, чудя се буквално дали ще я мина тази игра въобще. Ако не я мина, съжалявам. Ако я мина, супер. Хора, аз вече се сетих къде е акумулатора. Ще взема акумулатора и ще взема всички други части. Ще потърся ключа и всички други части за колата. И така ще ни е най-добре, хора. Както виждате, батерията. Надяваме да не ни види бабичката. Ето я горе, хора, ето я. Ето тук горе ще се скрием. Само да не е сложила капан. Хора, взехме двигателя. Така. Слизаме долу, хора. Бързо ще вземем двигателя. Хора, отивам да сложа двигателя. Тук се слага, хора, двигателя. Тук трябва едно. Второ, ключа. И тук също трябва. Да сме готови. За сега ще описвам пушката да направя. Хора, буквално мисля, ще мина тази игра. Само жицата ми трябва.
Ще слезем тук. Хора, ще я убия бабичката. Хора, ще я затворя, ще я заключа. Хора, връща се. Ще хвърля зареждането, хора. Ще го хвърля. Ето тук. Малко се криеме. Ако не дадеш нищо, си ми забите после. И То- се къпи. Да, след малко обаче. Майка сега се къпи първо. Да. И хора, това... Не, ето я, грани хора, тя чу. Стома толкова бързо, тя чу, хора. Затварям. Заключвам. Пускам. Това път, хора, го фърнам тук, защото не ни трябва. После ще ни трябва. Но сега не. Грани умира, не убихме. Хора, ви кажа за една минута. Толкова кратко, добре, трябва да потърсим книгата, да гледаме повече части. Хора, книгата трябва да потърсиме. Книгата. Още едно намерихме. Хора, това. Сега само... Ето е книгата. Една друга част остава също да се намери. Ето... Тази част не трябва буквално. Това е само за пушката. Пушката ни трябва. Едно догоре. Само ако успеем, да. Хора, тази игра... Да! Да! Добре, идвам. Хора. Ще на пауза, хора.